Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс, това е третия епизод на Хектор. Драмата продължава, драги зрители, продължаваме напред. Да видим тази игричка. Много интересни неща се случват в нея. Сякаш действието се развива, докато ние се придвижваме напред. Всичко изглежда еднакво, но всъщност май прогресираме напред. Какво става от тук нататък, нямам представа. Всички ще разберем заедно. Аз не помня, между другото, всъщност помня някакви неща. Бяхме някъде долу, в някакво като мазе. Абе, как си пускахме фенера? Това е една бележка. Не знам защо, поради някаква причина не мога да извада фенера. Но сега ще разгледаме. Нещо, мишката ми е малко бърза. Май не трябва да тичам, защото става много брутално. О, да, тук определено сме били. Ма то да не би да ни е върнал много по-назад, отколкото трябва да сме. Нямам представа. Не знам как сейва играта точно. Какво стане добро, не? People say the short rooms are too small, but the fact of the matter is that it's the people who are too big. People should be smaller. People have gotten too large these days. We take up far more space than we ought to. My father used to tell me that a man with a belly full of beans was a man with a soul full of nothing. This is more than anyone could need. Нещо против попълните ли има тука? When I was 9, I never told anyone, but I know that they know. Добре. All is forgiven in this room. All is forgiven here in Hector. I'm at peace. Драги зрители, нещо ми се струва... Опа! Cargo Bay. Нещо ми се струва, че тая мацка, която ни говори малко, и тя не е в час точно. Even the guards here are soft as shite, except for the cowboy. Kane's a mean old bastard. Къв този, бе? Нещо се... Ето те! Какво е това? Трябват ми гащи, драги зрители, мисля, че ми трябват и на вас. Какво е това? Къде отиваме? Драги зрители, какво става тук, бе? Хапчета ли трябва да пия? Пие хапчета, момче! Пие хапчета, че тук става нещо страшно! Какво е това? Не, това го човече. Омага. Какво е това, драги зрители? Чакайте, че аз много се напрегнах тук, бе. Обаче му избягахме. Имам още бележка. Само да говорят някакви неща. Това се разхожда някъде тук. Без такива страшни звуци. И защо тази мишка е толкова бърза? Нямам options. А, не! Имаме малко sensitivity. Моля ви се. Всичко наред ли е вече? Хапчета. Пи хапчета, моето момче. Пи хапчета, че видяхме нещо много брутално. Къде отиваме сега? Тук се въртиме в кръг, ми се струва. Опа. Батери. Какво е това, бе? Всичко наред ли е тук, бе? Защо нямаме фенери, имам батери? Не мога да си пусна фенера. Какво става друго, бе? Драги зрители, аз много се напрегнах. Не знам за вас. Какъв този звук, бе? Нещо ми ръмжи. А тука? А, това какво е? Какво стана? Вижте го! Изрод! Какво правим тук сега? Не искам нещо да... Какво стана с тази игра? То отзад се напича такъв! Драги зрители, аз направо да стръхнах от
Отдавна не съм настръхвал. Ели е най-солечен беше. Последното нещо, от което настръхнах. Може ли? Голяма лудница, какво става в този Хектор, бе? Отиваме на горе, нека. Нещо е тенци, бе. Омага! Какво стана с тази игра? Пак сме в Twin Peaks. Или по-скоро... I have found you once again, my boy. Вариант на Twin Peaks. Or you have found me. My haven is yours to hide in. People say the short rooms are too small, but the fact of the matter is that it's the people who are too big. People should be smaller. People have gotten too large these days. We take up far more space than we ought to. To be fine. My father used to tell me that a man with a belly full of gold is worth more than this. This is more than anyone could need. I stole a pack of gum once when I was nine. I never told anyone, but I know that they know. All is forgiven in this room. All is forgiven here in Hector. I met. Oh, space и enter. Това трябваше да го знам. Don't trust what you see, but... Добре. Чакайте, че аз още не мога да издържа това, което видяхме в началото. Тук пак се чува някакво... Някакво ръмжене се чува. Всичко наред ли, бе? Омага. Какви са тия картини пак сега? И всичките са на един и същ красавец. Поздравяй, симпатяга! Добре. Малко се отпуснахме, драги зрители! Каква е тази игра? Какви сте работи там? О, не, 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 някой идва. И защо е такова замъклено? Може би трябва да тиеме да видим. Всичко наред ли, бе, печага? Това е тази нинджа, бе. Мога е така да правя. Опа! Тиро, риро и се скривам. Вуп! Добре, бе, как? Уоу. Как ще се разминем с тия, бе? Ей, от тук ще минем. След само да ни скочи. Не, печага. Защо насам, бе? Омага. Омага, тук е другия, нали? А, не. Драй, зрители, какво стана с тази игра изведнъж? Къде отиваме? Всичко е еднакво. Чакайте, че ще изпусна мишката след малко, разбирате ли ме? Какви сте тия насякъде? Някакви нинджи тук, само се разминавам. Свети нещо. Тук съм. Само ако можеш по някакъв начин да светне и аз нещо, ще е много добре. Защото иначе след малко ще падна от стола, не за друго. Пак ли то с... Те се увеличават тия картини. Само не искам... Им чуш, че нещо ще пуснат много силно по тия говорители, защото ми ги показвате. Така и ще падна от стола. Тук доста ме заинтригувах с тази игра. Тук пак се въртиме в кръг. Вие усещате ли го това? И тук нещо... А, не. Добре, какъв е случая тук? Защо влизаме и излизаме от едно място? Ще трябва някъде друга да отида. Драги зрители, какво стана с тази игра? Аз тотално блокирах. Чакайте да ги видим тия пак. Аз съвсем забравих, че дойдох от тук. Реших, че просто нещо се променя. Чакай, бе, печага. А, така. Какво
трябва да направим с тия? Това някакъв квадрат ли е тук? Аз ще го разуча. Да. Само да ни скочи нещо, защото ще получи инфаркт. О! Ето го продължението, бе. You're safe. We shall end this dance and one will fall. Какво? Я си теги, бе. Какво ми говори то, бе? Мистер Нинджа. Чао. Къде е то? Какво е това? Това за мен е ли, бе? Драги зрители, какво става, бе? Що къде ти е носа, бе, пичага? И аз се вземе на сериозно, бе. Защо ми даваш някакви револвери в някакви стаи с някакви завеси? Какво става тука? Каква е тая игра? Забъркахме се много, драги зрители. Аз съм още шокиран. Какво правим сега тук? Асансьора от пердета. О! Най-накрая имам поне някаква светлина. Пак ли са тия момиченца? Тук сега се връщаме на момиченцата. Само да не се върнем на това в началото там. С някакви като... като някаква хидра беше. Course number 7. Right. Какво правим тук? Игра. Аз не съм очаквал, че такава инди игричка ще направят тия хора. Как, на къде се дърпа това? Айде по-внимателно така да се отварят тия врати. Хапчета. Нямам хапчета. Нещата не са добре. Абе, стегни се, бе, пичага, какво правим? Какви са тия изпитания тук? Им чувствам, че някой ще се появи там всеки момент, разбирате ли? Ще остана много тихо изведнъж. Айде, стига, бе! Искам от това да се появява. Искам хапчета. Вземи едно, така за отскок. Без, ако може без чудовище, само и всичко ще е супер. Омага. Просто трябва да мина от тук, ли? Боста! Колко чифта гащи сменихте до сега, питам аз само. Защото аз мисля, че е време за четвърти. Наляво или надясно? Нали знаете, че аз винаги тръм наляво? Дали е правилно? Обаче нямам представа. Кво е това? Къде сме тук, бе? О, не стана много тихо! Това никога не е добре. Не искам да става тихо. Драги зрители, всичко наред ли е? Не, страшно тихо е! Всеки момент ще изкочи нещо ужасяващо. Идвам. Пристигам с 200, само че ако мога да носиш гащи, защото аз моите свърших.
Въздадога. О, не. То часовник, като се включваше нещата, т.е. като се пускаше нещата, излизаха извън контрол, хапче. Хапче веднага. Леко и елегантно. Омага, ето с Фенер се пуска с едно. Нужни ми бяха 15 минути. GG, well played, no thanks. Въпросът е тука направо или надясно? Не, за сега нека друго. Ето пък. Ще вземе душ ли тука, бе? Е, за душ, че не се бях подготвил. Не съм си взел кърпите. Съжалявам. Няма да вземе душ. Защо реват някакви деца? Само не искам някакви деца да ми се появяват, разбирате ли? О, я по-добре с Фенерче. Как е, пичага? Какво правим с това, бе? Идва ли още насам? Какво става тука? Хапчета, безброй, пиеме! Сега ще прегрузвам драйзерите, но това изобщо не искам да го виждам. Опа, всичко е наред. Те не рече. Къде съм аз, бе? Какво става с тази игра, бе? Всичко е наред ли? Трябват ли ми някакви неща тук? Нещо да ни изпуснем? Аз не знам изобщо къде отиваме. Омага, тук се въртиме в някакъв кръг, ми се струва. Пак стана страшно тихо, драги зрители. Не, това май не пачка. Тука? Не става. Добре, трябва май да се връщаме там. Нищо не правим тук. Нали тука не ме чака нищо? О, чакаме. Дай нещо да направим. Сега ще се чуят някакви страшни звуци, аз ще падна от стола, нали? Какво да му направя на това, освен да изпия някакви хапчета пред него? Добре, аре, махи се, бе! Помощ! Защо всичко се променя? О, не, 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 не! Пусни фенера, защото е... ужасяващо! Отварят. Някакви неща се отварят. Аз сменям гащи. Драги зрители, сигурни ли сте, че тая игра е... окей. Чакай малко с тези звуци, бе. Уууу. Аз нямам вода, нямам гащи. Добре, ние нали? Upstairs, there was a man named Jackson. Jackson was it. The doctor said we had to go upstairs and use the gun on Jackson, and then he wouldn't be it anymore. I was a little jealous of Jackson. Stop the water, start the fire. The man who's it now is at 1180 Washburn Hill. That's a long name to remember, but the doctor says we will say it every day during our routine, and soon it will be easy. Stop the water, start the fire. Up to the fourth floor we go, we get to ride the elevator. We get to ride it all the way up to the fourth floor. But the doctor says we only get to go for the elevator ride if we've stopped the water. Добре. Stop the water, start the fire. Пусни това фенера, защото ще получи инфаркт. То минава ли през тъни? Тия хора. Какво става с тега? Ога. Хапчета. О, не, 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 не. Запали това поне, моля ти се. О, нямаме хапчета. Нямаме батерии. Не знам, влизаме в КНФ. И пускаме душа и не знам какво правим след това. Али излизи, бе.
Драги зрители, какво правим без хапчета? Получаваме инфаркт. Добре, бе, от тук някъде трябва да отида. Оу. О, пак ли тук сме? Тие вече отварят ли си? Не. То му е много лошо. Добре, бе, тук имаме коне, всякакви неща, защо нищо не се случва? Всичко е наред. Тук е вратата. А, още фигури трябват. Така ли да го разбирам? Вие забелязвате ли аз как игра тази игра? То всичко се върти. А ние търсиме някакви фигури. За да завършим шаха. Ако можеш да си намерим и някакви хапчета, ще е супер. Знаете ли какво? Аз прекалено много се напрегнах. И мисля това да бъде всичко за този епизод на Хектор. Защото е време да си взема нови чифтове гащи. Ако ви е харесало видеото, цъкнете лайк, ако искате да гледате още много клипове, не забравяйте да се абонирате. Това беше всичко от мен. Чао, чао!